Това е и първата шапка на новините в Българската национална телевизия. И Емилия Иванова. В първите години след промяната Нери Терзиева направи нова концепция. Добър вечер. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте Увити избирател и престрелки по света и у нас. Добър вечер, това е по света и у нас. Напрежението при подготовката на матурите се оказа по-голямо, отколкото в Гръцкият парламент одобри плана за драстични икономии. Парламента са от честен труд. Здравейте! Бюджет 2017 е окончателно прият в парламента. Парите за наука предизвикаха скандали, а от БСП се заканиха заради тях да пратят към двете камари на руския парламент. Има ли промяна в тона?